Четири фирмени колектива в Шуменско са били вакцинирани организирано, по заявка РЕЗИ и имунизира на място и желаещи от селата в областта. Акция на полицията срещу безразсъдните мотоциклетисти стартира в Шумен. Проверки ще има и в тъмната част на денонощието. Актуализация на бюджета на община Шумен, референдума в Мадара и бизнес плана на ВИК сред точките в дневния ред на сесията. Подробностите по тези и още теми гледайте в следващите минути. Четири фирмени колектива в Шуменско са били вакцинирани и организирано от мобилен екип на здравната инспекция. По заявка служители на РЗИ имунизират на място и желаещи от селата в областта. Миналата седмица за първи път получихме така сведения от здравния медиатор на община Никола Козлево, че има желаещи да се имунизират в село Църквица и екипа, който обслужва имунизационния кабинет на РЗИ Шумен, посети село Църквица и се направиха първите дози на 19 лица, които желаяха да бъдат имунизирани. Към днешна дата вакцинираните с поне една доза в Шуменско са около 38 000 или едва 11% от населението на областта. Междувременно заболеваемостта в много държави в Европейския съюз и света рязко се увеличава. Прогнозите на специалистите са нарастване на случаите и у нас до две седмици. Имайки предвид развитието на епидемичният процес, ситуацията в съседните страни, идва е това, че наближава есенния сезон и се покачват острите респираторни заболявания. Напълно възможно, вероятно е да очакваме следващата вълна, която най-вероятно пак ще ни изненада. И за това искам да призова всички да бъдем активни в тия два летни месеца. Зелени коридори за вакцинация са разкрити и тази седмица в 6-те кабинета в областта. В работните дни до четвъртък приоритетно се имунизират възрастни и хронично болни, а в петък и през почивните дни всички желаещи. Акция на полицията срещу безразсъдните мотоциклетисти стартира в Шумен. Ще се следи дали водачите са правоспособни, дали се движат с предпазни каски и дали моторите им са регистрирани. Целта на операцията е да се преодолеят проблемите с така наречените мотохулигани. Зад акцията твърдо застават представители на мотоклубовете в региона. Много често, особено в последно време, зачестиха случаите на хора неправоспособни, в смисъл без категория за правоспособност на управление на МПС-та, а без изкарана такава рискуваме да има все повече и повече инциденти. Както за последната седмица имаше няколко смъртни случая, един от които е пак на човек, който е без свидетелство, без нужната категория, а това значи, че не е достатъчно квалифициран да управлява мотор. Проверки ще има както в светлата, така и в тъмната част на денонощието и в Шумен, и извън града. Ще се следи дали водачите управляват след употреба на алкохол или наркотици. Всички сме шофьори. Това, че сме на две гуми, не значи, че сме по-малко шофьори или че сме по-безразсъдни. Всеки, който кара мотор, кара и кола. Ето е моята кола и имам и мотор. Това не значи, че съм по-безразсъдна. Нас, мотористите, не ни пазят врати и метал. Шофьорите на коли трябва да бъдат по-внимателни с нас и да ни пазят така, както и ние. Трябва да сме по-съобразителни и да не нарушаваме правилата на движението. От областната дирекция информират, че в периода май-октомври миналата година само в Шумен са станали 11 катастрофи с мотоциклетисти и 2 с мотопедисти. Загинал е един, 11 са били ранени. 40 точки са включени в дневния ред на предстоящата сесия в края на месеца. Сред точките е и провеждане на извънредно заседание на Общото събрание на Асоциацията по ВИК, на което ще се обсъжда новия бизнес план. Общинският съветник Добромир Драев поиска при разглеждането на темата да бъдат поканени и представители на водното дружество. Тук поставяме вече на карта града. Тук цените, които са предложени, са толкова високи, че те не кореспондират с нормалното. Тук не става въпрос за 20 стотинки отгоре, 10 стотинки отгоре, но тук отиваме на едни цени, които в Европа няма такива цени. Някой трябва да ни обясни защо в Европа няма такива цени, а в Шумен се искат. Някой трябва да ни обясни защо създават 126 милиона, от които там 70 милиона за водопровод, довеждаш, а загубите намаляват.
Съветниците ще гледат отново и точка за провеждане на референдум в село Мадара с въпрос: съгласни ли сте село Мадара да се отдели от община Шумен и да се присъедини към съседната община Каспичан? Искането беше оспорено по съдебен ред от предходният областен управител с решение на административен съд Шумен. Същият разпорежда да стартира процедура по затурп, а именно член 28, точка 4, която вменява на областния управител да извърши проверка за законосъобразност на искането, както и в 14-дневен срок да внесе предложение за вземане на решение за провеждане пред Общинския съвет, от чиято община се иска отделянето. В случая ние се намираме в такава процедура, в която областният предлага Общински съвет Шумен да вземе такова решение. Сесията ще бъде на 29 юли от 9 часа в зала професор Венета Вичева. Шумен отбеляза 184 години от рождението на Апостола на свободата. Пред паметника на Васил Левски цветя и венци положиха признателни граждани и гости на града. Стихове, посветени на Левски, прочете 12-класничката от профилираната езикова гимназия Никола Вапцаров Шумен Марина Христова. То цял народ е като мен. Между раздели, мъки, срещи. Навръх рожденият и ден единствено за теб се сеща. Не ни съди, че сме без чест, а светлите ти идеали от 100 години, та до днес човековолци са ги яли. Но пак ще пиша и дано да каже Бог и стане чудо. След хилядното ми писмо, народът ни да се пробуди. Пред паметника на Апостола глава сведоха кметът на Шумен Любомир Христов и екипа му, ръководството на областната управа, общински съветници, представители на различни културни и образователни организации, шуменци и гости. Историческа възстановка освобождението на Шумен преди 143 години представиха родолюбиви организации на площад Кристал. Над 100 човека от цялата страна показаха три живи картини от събитията през 1878 година в Шумен и околностите. Единствената битка е на 3 февруари в 9 часа край село Градище, където геройски загиват петима руски воени. На следващия ден руски парламентьори пристигат при Фазла Паша, който управлява турския гарнизон в Шумен. Руските войски са приети с хляб и сол от местното мирно население, а генерал Белкопитов е поканен на аудиенция при командира на гарнизона, с който се договарят за предаването на ключа на града. От този ден свидно се пази дарената на града от руските военни икона на Свети Свети Кирил и Методий. Високите и уски температури на 18 юли 2021 година не спряха шуменци да присъстват на историческата възстановка на събитията от преди 143 години. Стоим и гледаме. До края. До края. Какво искате да кажете на младите хора днес? Тези, които идват след нас. Да бъдат българи. Да не се поддават на абсолютно нещо и да бъдат българи. Не ви ли е топло? Няма ли да предпочитете да отидете, се разхлаждате някъде или това е по-важно? Разбира се, че е по-важно. После има и сянка. Те милите хора там, които участват, са на станцето. Бог да ги благослови за това, което правят, защото това е наистина нещо, което е доброволно. Вярвам, че никой не им плаща за това нещо и да, това е много похвално. Чувството ми за дълг ме доведе тук.
В мащабната възстановка на историческите събития участваха близо 100 души от патриотични организации от Шумен, Варна, Търговище, Добрич, Ямбол, Видин и София. Включиха се и групите от Народно читалище Добри Войников, Народно читалище Стилян Челенгиров, Народно читалище Пробуда. Организатори на събитието са Община Шумен, командването на Шуменския военен гарнизон, Сдружение Жива история Шумен и Национално дружество Традиция клон Шумен.